Футболистите на ЦСКА заминаха за Румъния, където утрин предстои мач от четвъртия предварителен кръг в турнира Лига Европа срещу Стяла Букурещ. Часове преди двобоя словенецът Денис Халилович беше картотекиран за сметка на привлечения вчера Пламен Крачунов. Според наредбите на УЕФА до 24 часа преди първия двобой от плей-офф, отборите могат да картотекират само по един нов футболист за сметка на друг. Така наставникът Милен Радуканов реши да заложи на Халилович, който трябва да замести тежко контузения Апостол Попов. В двата мача срещу Стяла няма да видим в игра и Жуниор Мораеш, който се качи на самолета за Клуж, но ще гледа важния сблъсък от трибуните. Както известно, все още не е съвсем ясно на кой клуб е собственост бразилеца. От Стяла също имат претенции за правата на Мораеш. От шефовете с отбора пътува само изпълнителният директор Венцислав Живков. Собствениците на ЦСКА Иво Иванов и Димитър Борисов ще пристигнат в Румъния утре.